Доколкото, значи страхните тук капани, даже са успяхме за първ път толкова късно. Трябва да му изкарам на малкото патенце. Днес ще го захранвам на пилешки дропчета. И чакаме следващите гости като цяло, тъй че ще има пак включване. Ден втори. Така, отивам пак в Lidl да си напазаря, понеже се оказа, че нямам кафе, което е потресаващо зле сутринта да станеш да нямаш глътка кафе. Съответно ще взема и прах да си изпера там дрехите на 2 на 3. Пазарането в Lidl продължава. Аз съм си по-нерешителен какво точно искам да ям следващите 3-4 дена. Бонуса, който спечелих при тази покупка, при тези останали пари за 2 дни, е кремвиршка за 1 стотинка. Едно скирче с гранула и чакаме гостя. Отиваме долу на плащчето да потренираме малко. След като се наиграх на лигичката и си гледам анимацията, стана 1 час, 1:30, чакам колежката да дойде, за да може да хапнем. Умирам от глад. Едни се тренират, други просто са печем. Това е. Гости заминаха, нахапаха на комарите и пай с картофи и сирени бри. Между другото, много добро от Lidl, тъй че почуйте. Мастер шеф, мастер кичана. Значи, очаквам игри на волята и съм готов за вечеря. Пътя леко, лечнат, няма едно равно място от терена, но пък движението е движение. И ще излизам ляй навънка. Хайде. Готов за сън. Отново съм коледен и лека нощ от нас.